Целуни ме, любов, прегърни ме, две любящи ръце и с надежда, за да имам и смелост и нежност, и очите от срам да не свеждам. Събуди ме, живот, покажи ми нови пътища, нови адреси. Назови ме днес с моето име, само вяра не стига, трябва ми песен. Преоткри ме, съдба, дай ми сили да се върна за миг, да опитам онзи шеметен полет на птиците, дето мълни все се преплитат. Изгори ме, зора, твоя пламък, превърни ме в трън или в роза и сърце ми издяла от камъка, без фалшив етикет и без поза. Да сбъра всички пътища в ням кръстопът, дето грешни съдби се заплитат. Не ми стига да обходя света, нека жертвено всичко опитам. А на гроба самотен, кой ще смее да стъпи? Кой ще стъпчи без жалост тревите? От ветровете родена бих цвят на пъпил. Ще ме спрът ли да видя звездите? Това последното да бъде епитаф. Там, на надгробната ми плоча. Не се косете, мен не ме е страх. Отново всичко да започне.